Ето, гледайте какво става. Отворение, дето ма викаше да дойда тука на лайфа, нито ма пуска на лайф, нито се отваря. Ето, заключена му е вратата и не слиза. Гледайте го големия плашок. Гледайте го. Хубаво го гледайте. Пуснал жена си и се прави в момента, ето, стои заключен. Ето, заключен е и се крие горе. Била съм му кълнала децата. 5 пъти каза аз да се закълна в моите деца и накрая аз съм му кълнала децата да му умряли. Аз казах, закълни се в твоите деца. Не съм ти кълнала децата, буклук долен. Няма да ми вкарваш думи, които не съм казала. Разбрали ма? Не е вярно. Не съм ти казала да ти умират децата. Не е вярно. Не е вярно. Казах, закълни се, след като си толкова сигурен, закълни се, казах децата и във внуците. Това казах, а не че съм кълнала. Виж колко си долен плъх. Разбираш ли как лъжеш? И ти казах, 5 пъти ти казах. Да, изобщо не искам да я слушам. Тая като тебе пунта мара, разбираш ли, парлама от всякъде. Дай ли бе, не може ми стъпи на малкия прас. Не аз лежа вкъщи да ме хранят и да ме ебат. Аз работя. Разбрали ма? Ще извикам и момчето. Не е казал такова нещо. Е това където стоиш тук. Не е казал такова нещо. За децата. Никога не съм ти кълнала децата, не ги лъжи хората. Закълни са да ти умрат децата, ако не лъжи. Казах, като си толкова сигурен, закълни са в децата и внуците си, казах за... Да, ти да се закълнеш, не че аз ти ги кълна. Ила. Знаеш какво ще кажа? Знаеш какво ще кажа? Вие сте толкова прости ограничени, дето... Виж. Знаеш какво? Пусти си го и си го слушай 10 пъти, ако искаш. Аз съм го чула, аз знам какво съм казвала, Букук. Още сега ще кажа. Тя какво казва? Какво казвам аз? Какво казвам аз? Вижте го, отворения плашок. Хубаво го вижте, отворения плашок. Виж, закълни са в децата си, ако не е така. За пореден път, ето тук съм през 5 камиона и той пак лъжи и се прави на интересен. Да, първо ти го каза това нещо. Роса, закълни са в децата си, да ти умрат децата, ако казваш истина. А преди това, преди лайфа, колко пъти ти ми каза аз да кълна моите деца. Айде, покажи си го бе. И аз като ти казах, аз що не се закълниш твоите? И ще ми кажеш, че аз съм ти ги кълнала. Ей, хори се лекувайте някъде. Семейство психично болни. Ти си психично болен си. Знаеш ли какво? Мокни. Достатъчно да търпя. Изобщо не искам да я слушам. Изобщо не искам да я слушам. На малкия пръсти му ми скъпи. Мокни малко сега. Мокни. Слушай сега. Чу ли го това? Чакай. Виж. Какво да таковаш да пускаш? Нали ще да даваш клипа? Слушай малко. Чакай, той ще се появи, ти бъди спокоен. Ти бъди спокоен. Когато където трябва да се появи. Мадлен, слушай се. Там Мадлен ли е, кой е? Ще ти кажа кой е. Човека е от Долни Воден. Клипа е, дали, казах ти оня ден, дали този клип е на някой и той казва, че е за женати. Кажи на тази кокошка да млъкне, сега коткодяка, нищо не се чува бе. Нищо, само коткодяка, тя първото. Така че това... Знаеш какво? Първото, което тя е далече от много истини. Тая живее в някакъв затворен синен свят, тя не знае изобщо какво става. Нито ти знае твоите мизерии, нито ти нейните. И си криете гъзовете. Сега млък, 35, защото ти ходиш и тя ходи и не си държите сметка. Всичко се знае. Кажи и да млъкне. Спря оттам. Разправяме са ни. Това е... Да кажеш на Георги. Слушай, това е човек, казах ти. Човека... Си признаеш, Марош. Ко да признае, бе? Що не отключиш тази врата да ти строша муцунта и да видиш кой да си признае? Това са глупости, къде ги правиш. Аз ти казвам, ко се смееш, бе, педера, що не кажа, къде два шамара ти обърса ходи, бе? Преди да пусна лайфа. Къде не съм? Погледни си и здраните ръце си покажи. Това е пълна глупост. Че ти ударих два шамара преди още да пусна лайфа. И ме свалиха от кабината. Да спирам. Това е пълна глупост. Това е пълна глупост. Що бе? Що не слезна, бе? Стига ви къде човек спи. Що не слезна от като ти казах слези и пусни лайфа, бе? Сега лаеш пред хората и тук. Това са глупости.
Това са глупости, къде ги. Що не слезе от диета, питам тук, бе? Не, това са глупости. Виж, пак ще се срещнем някъде. Не. Това са глупости. Ако продължаваш, Стига, човек. да, разбрах. Това са пълни глупости. Ако продължаваш, с тия лайфове, Това са пълни ще си издеш телефона, аз ти го казвам. Пълна глупост. Още само кажи нещо за мене, повече няма да ти се размине. Па тая кокошка да спре от кодяка, защото половината неща не ги знам.